Здравейте, скъпи приятели от света на Ендерва Хаузис. В момента се намираме в магазин Ашли, който е петия в Лас Вегас само за мебели. И в случая това е най-новия и най-големия. Това е едно малко кресло, както се вижда. Холова гарнитура. Да, всичко е с доста големи размери, защото и самите холови тук са доста големи. Ето, показваме колко са мекички. Много интересна лампа. Задължително слагат по една или две лампи съответно в хола. Този ъгъл е само на цена от $3263. Тази маса, например, е с цена от $1427. Хубавото е, че за 2 години може да я вземете на изплащане без никаква лихва. Масата е $1937 и столовете съответно се продават отделно за около $120-150. Всеки един от тях. $420 е килима. Доста са приятни цените. Бих казала за масовия американец. Има за всеки го по нещо.